Здравейте и добре дошли в ден 8 от нашето 30-дневно предизвикателство. Днес правим тренировка за цялото тяло, така че ако сте готови, заповядайте и нека да започваме. Заставаме на длани и колене, за да раздвижим първо гръбнака. Вдишваме надолу, издишваме, огъваме гръбнака нагоре. Вдишваме, натискаме надолу, изправяме главата, издишваме, огъваме и прибираме главата. Повтаряме още 2 пъти. След което отпускаме таза надолу, рамената далеч от ушите. Издишваме, погледа отива назад. След което на другата страна, издишвайки, завъртаме погледа. Вдишваме, завъртаме цялото тяло този път настрани. И на другата страна завъртаме на една страна, поглеждаме назад. Връщаме се в центъра, вдишваме отново, издишваме в гледащо надолу куче, натискаме гърдите, раздвижваме с леки стъпки краката. Издишвайки, връщаме колената на пода. Протягаме хубаво, издърпваме ръцете напред, натискаме гърдите и главата към пода, задържаме за момент. Изправяме се бавно и пъхаме едната ръка под нас с дланта обърната нагоре. Леко се завъртаме настрани, задържаме така. И повтаряме с другата ръка под нас, дланта обърната нагоре, пускаме рамото на пода и главата. Връщаме се отново горе. Раздвижваме стъпалата, кръгче на едната страна, кръгчета на другата страна. Правим кръгче назад, кръгче напред, поведнъж с единия и с другия крак. Пръстите опират пода, повдигаме колената на единия крак, на другия крак, на единия крак, като коляното не го изнасяме встрани, а стои към пода. Повдигаме двата крака едновременно, като издишваме горе. Сега избутваме колената в гледащо надолу куче и връщаме към пода. Вдишваме, натискаме, издишваме колената към постелката, присвиваме, без да ги отпускаме на постелката. Вдишваме, издишваме, повтаряме. Задържаме с пружиниране нагоре и надолу. Дишаме и отпускаме. Изтегляме десен крак назад. Повдигаме левия и свиваме десен към нас. Вдишваме, изпъваме, издишваме, свиваме към гърдите. Вдишваме, опъваме, издишваме, свиваме като ляв крак. Когато изпъваме десен, го свиваме надолу. Като свиваме десен, опъваме ляв. Издишваме и свиваме. Ако ви е прекалено трудно, може да отпускате коляното на пода. Последно издишваме, свиваме, отпускаме коляното на пода, десен крак отново отива назад. Изнасяме коляно към рамо, дишваме, опъваме, издишваме, свиваме, държим високо крака и избутваме напред. Последно свиваме. Дланите отиват съвсем леко напред. Свиваме лактите към пода и едновременно дърпаме коляното към гърдите. Вдишваме, издишваме, избутваме догоре. Вдишваме,
издишваме догоре. Без да бързаме, наместваме ръцете, свиваме, като тежестта остава напред, да усещаме в ръцете. Дишваме последно, издишваме. Опъваме крака назад, свиваме лакти почти до пода и пружинираме. Хубаво тежестта напред към дланите, изнасяме главата. Държим, дишаме. Избутваме догоре, издишваме. Лява ръка изпъваме напред, пружинираме едновременно с крака и ръката, стегнати, опънати. Не задържаме въздуха. Сега дланта отива надолу, свиваме лакът към тялото и издишваме. Вдишваме, опъваме, издишваме, свиваме. Корема е стегнат. През цялото време погледа е надолу. Дишваме, издишваме, свиваме и задържаме, като натискаме лакътя нагоре. Дишваме, издишваме лакът с коляно. Коляното е свито през цялото време. Издърпваме крака леко към тавана. Издишваме, свиваме, дърпаме нагоре ръката и крака. Издишваме, свиваме, дърпаме нагоре. Последно дишваме, издишваме, задържаме горе, изпъваме крака, изпъваме ръката и отпускаме на постелката. Преминаваме към другия крак, изпъваме ляв крак назад, повдигаме десен и свиваме ляв към гърдите. Свиваме десен, опъваме назад, свиваме ляв, опъваме десен и така редуваме. Ако отново повтарям, ако ви е трудно, може да поставяте коляното на пода. Последно издишваме, свиваме към гърдите, отпускаме десен крак, изпъваме левия назад. Дишваме, високо отстрани изнасяме крака към рамото и издишваме. Опъваме назад, свиваме, издишваме. Повтаряме. Корема стои стегнат. Последно вдишваме и издишваме, връщаме крака назад. Дланите отиват една идея напред, свиваме лактите надолу и прибираме ляв крак към гърдите. Едновременно свиваме и пускаме лактите надолу. Дишваме и издишваме догоре. Дишваме и издишваме догоре. Тежестта отива към ръцете. Опитваме се да се свиваме, но да стоим и леко напред. Сега и задържаме крака назад, спускаме лакти и пружинираме. Без да докосваме пода, избутваме главата напред, да падне тежестта към дланите и издишваме, избутваме догоре. Дясна ръка изтегляме напред с дланта обърната надолу и издърпваме лакътя към тялото и издишваме. Вдишваме напред, издишваме, свиваме. Повтаряме, корема стегнат, крака опънат и стегнат също, погледа надолу. Последно вдишваме напред и издишваме, задържаме, натискаме ръката към тавана, свиваме лакът, свито коляно, избутваме нагоре. Коляното може да бъде свито с стъпалото към тавана, може да бъде изпънато, но включваме и седалището.
Последно изпъваме ръката напред и пружинираме. Стегнат и опънат крак, както и ръката. Дишаме, не задържаме въздуха, не отпускаме корема. Издишвайки, отпускаме на пода крака и ръката. Преминаваме на пръстите на краката, отлепваме колената от пода и отново пружинираме нагоре и надолу съвсем леко, като корема е стегнат. Дишаме. Вдишваме, натискаме нагоре в гледащо надолу куче. Издишваме, спускаме тялото в планк, права линия, стегнато тяло, изнасяме напред леко, връщаме нагоре и докосваме противоположен крак. На другата страна редуваме, вдишваме напред, назад, нагоре, докосваме противоположен крак. Напред, назад, връщаме, нагоре, докосваме другия крак. И така редуваме, без да бързаме, стегнато тяло, дланите под рамената. Браво, задържаме в планк, дишаме за момент. Издишвайки, отпускаме колената на пода. Отлепяме колената, завъртаме се на една страна, опъваме едната ръка към тавана, връщаме се, опъваме на другата страна, другата ръка, завъртаме на едната страна, на другата страна. Издишваме нагоре, вдишваме надолу, издишваме, въртим. Бавно и внимателно въртим. Опитваме се да не докосваме колената, ако успеем. Браво, отпускаме колената надолу. Бавно се изправяме, изтръскваме китки, ако има нужда, раздвижете ги добре още. Преминаваме към следващото упражнение. Бавно лягаме по гръб, придърпваме леко краката към нас. Протягаме ръцете назад, краката надолу, кръста на пода. Вдишваме назад, ръцете минават през страни. Издишваме, докосваме ги зад крака. Редуваме краката, вдишваме, лягаме. Издишваме, свиваме коляно към главата и докосваме длани отзад. Разменяме краката, продължаваме. Последно издишваме и продължаваме с изпънат крак. Изправяме догоре. Издишваме, разменяме краката, вдишваме, лягаме. Издишваме горе. Повдигаме крак към нас, изпънато коляно и се изправяме до седеш. Последно издърпваме крака към нас, отиваме назад, изправяме се към тавана с двете ръце, издишваме към колената, бавно се връщаме по гръб. Вдишваме към тавана, издишваме надолу, бавно по гръб. Вдишваме към тавана, издишваме напред и надолу. Повтаряме, бавно лягаме додолу, контролирани движения. Последно към тавана, напред и надолу издишваме. След което бавно се изправяме
придърпваме краката към нас, вдигаме ги залепени един до друг, изправяме гърба, отпускаме рамената, задържаме, дишаме. След което спускаме ръцете назад с пръстите сочещи надолу, изпъваме краката, едновременно напред. Вдишваме, издишваме, изправяме се. Повтаряме. Свиваме лакти назад и надолу, изпъваме краката напред. Стъпваме с краката напред. Избутваме ръцете. Подпираме дланите. Десен крак напред, ляв назад. Коляното е на пода, изправяме се. Правим лек разкрач. Стъпалото на задния крак е на пода. Изправяме се нагоре, събираме длани над главата. Вдишваме, клякаме, издишваме догоре. Стягаме бедрата, стягаме корема. И ръцете също са стегнати през цялото време. Стягаме цялото тяло, без да бързаме. Ако ви е голям разкрач, може да съперете леко краката. Таза е напред. Спускаме надолу и избутваме нагоре. Спускаме надолу и избутваме нагоре. Задържаме и пружинираме ръцете. Движим с пружиниране също, заедно с краката. Отпускаме ръцете, изнасяме тежестта напред към предния крак. Стягаме ръцете до тялото опънати. Отпускаме, издишваме. Планк. Ляв крак напред, коляното на пода. Изправяме се бавно. Леко натискаме таза надолу, след което се изправяме. Дишваме нагоре. Издишваме, стегнати ръце. Докосваме длани над главата събрани и клякаме. Изправяме, издишваме догоре. Последно клякаме, длани нагоре обръщаме, пружинираме едновременно с цялото тяло, стегнати ръце, опънати. Отпускаме ръцете към тялото, стегнати. Накланяме тялото с изправен гръб към предния крак. Отново тежестта е върху него. Дишаме. На издишване спускаме длани на пода. Минаваме в планк, стягаме корема, дланите под рамената. Издишваме, отпускаме колената, отпускаме гърдите, избутваме се за кобра. Вдишваме, издишваме, сядаме към петите. Отпускаме челото, отпускаме ръцете за момент. След което се връщаме. Десен крак между двете ръце. Натискаме таза надолу, погледа напред. Опъваме преден крак, отпускаме се към него. Отново свиваме напред, връщаме крака. Сменяме с ляв напред, таза надолу, натискаме, задържаме за момент. Издишвайки, опъваме преден крак. Отпускаме се към коляното, задържаме пак. Връщаме напред, прибираме крака към другия, гледащо надолу куче. Раздвижваме леко таза наляво-надясно и връщаме колената на пода. Погледа отива назад, зад рамото,
След това на другата страна издишваме. Отново към петите отпускаме. И бавно се изправяме горе на пети. Сядаме удобно, хващаме пръстите на ръката и дърпаме към нас. След което обръщаме дланта към нас и отново дърпаме пръстите. Опъваме лакътя. Същото правим и с другата ръка. Обръщаме дланта, изтърпваме. Поставяме ръцете зад тила, отпускаме главата с въртеливи движения, отпускаме рамената. След което сядаме с широки крака, разтворени страни. Разтягаме, опъваме ръката над главата, опираме другата на крака. Издишваме. Вдишваме, изправяме се, издишваме на другата страна. Връщаме тялото горе. Може да отпуснете още врата, ако има нужда, рамената. Събираме краката отпред. Вдишваме дълбоко, събираме длани над главата. Опъваме длани към тавана. Събираме ги, издишваме пред гърдите. Така приключва днешната тренировка за цяло тяло. Ако има нужда, може да ги повтаряте като серии по 2 или 3 пъти с леки почивки между тях. Това важи за всички тренировки и всички дни от предизвикателството. А сега ви казвам чао и до утре!